Поредна потрошена автобусна спирка разгневи шуменци, защото средствата се харчат заради хулигани, а не примерно за облагородяване на различни райони. Тази спирка някой е потрошил стъклото. Бяха го сложили преди колко... преди известно време бом, кой го потрошил, аз рядко излизам. Не знам. Няма ли някой възрастен, ама... Санкции трябва. Какви трябва да бъдат санкциите, за да има ефект? За трешетките. За трешетките. Ама няма... за тях няма решетки. Нашия град обедня. Няма интелигенция. И затова се получава така. Най-новият случай на хулиганска проява е на булевар Симеон Велики. Тази автобусна спирка, която се намира в центъра на Шумен, на Централен булевард, е била обект на посегателство три пъти до сега. Стъклото отново е счупено и ще се налага да бъде ремонтирана. От началото на годината община Шумен е похарчила близо 15 000 лева само за възстановяването на нанесени щети по автобусни спирки в града. 29 спирки на градския транспорт в Шумен се е наложило да бъдат ремонтирани след вандалски посегателства. Всички са били потърпевши на някакви интервенции. Като започнем от най-елементарната интервенция, да бъдат залепени рекламни брошури, обяви за работа и каквото още се сетиш, включително и за погребения, и като стигнеш до вандалско потрошаване на стъклените елементи и фрапиращия факт, който беше на автобусната спирка, която е на обръщача на улица Раковска и на автобусната спирка в село Мадара, бяха запалени. В района на последната вандалска проява има камери за видеонаблюдение и от община Шумен вече са придвижили случая към областната дирекция на МВР, за да бъдат установени извършителите.